Здравейте, приятели! Днес не на шега, с усмивка на уста ще ви направя чуден плачещ сладкиш. Хората плачат не само когато са тъжни, но и когато са радостни, когато изпитват силни емоции. А този сладкиш създава много емоции, много настроение от тези, които го ядат. Трябва да видите как се приготвя и да го опитате. Със сигурност няма да съжалявате. Една от класиките на турската кухня. Трябват ни яйца, брашно, какао, прясно мляко, ванилия, бакпулвер. И още неща, за които ще стане дума малко по-късно. Да започваме! Започвам с разбиването на яйца с захар. Сега в купата ще счупя яйцата, ще сложа захарта и ще ги разбия само колкото да станат на пяна. Ето как. Докато яйцата с захарта се разбиват, искам да ви покажа най-добрата мелница за хранителни отпадъци. Видяхте, че сложих черупките от яйцата не в кофата за боклук, а в мивката. Така е, защото от години ползвам мелница за хранителни отпадъци и моделът на Status Premium 400 е уникален, защото може да смила влакнисти продукти, като обелки от банан и джинджифил, тъй като има реверсивно действие. Тоест, върти се в двете посоки и това позволява да се смелят и продукти с влакна. Освен тях, можете да мелите мидени черупки, дребни кости от риба, обелки от лук, картофи и други зеленчуци. Вижте сега как работи мелницата. Тя се слага под мивката и с течаща вода ножовете мелят фино отпадъците и те отиват в канализацията. Така в кухнята ми не мирише на хранителни отпадъци. В описанието на това видео е и линкът с информация за различните мелници на Status. Безшумни и с най-високо качество. А сега е време да видим разбитите с захар яйца. И какво ще ни трябва за плачещия кекс? Имаме гъста смес. Целта е да се стопи захарта и яйцата да набъбнат. И сега тук трябва да сложа какао и брашно. Какаото е продукт, който бързо се увлажнява, става на бучици, затова пресявайте винаги, когато готвите с какао. Сега внимателно ще разбъркам брашното и яйцата и след това ще включа миксера. Първо на ниски обороти, целта е само да се смеси добре брашното и какаото. Виждате? Кратко разбъркване. Сега наливам прясно мляко и олио. Този кекс се готви с малко олио, защото после имаме сметанов крем и накрая шоколад. Много интересна рецепта, която ще ви допадне, убеден съм в това. И ванилията и бакпулвър винаги се слагат накрая. Не е добре бакпулвър да се бие дълго време. Същото важи и за ванилията. Затова след като обърках сместа, виждате как стана плътен, течен шоколад, нещо много вкусно. Остава сега да сложа тези две съставки. Ако случайно нямате ванилова захар, тогава 2 ванилии на прах ще свършат работа, а от капсулите, които са с течна ванилия, една капсула би трябвало да стане. Обърквам внимателно и за кратко и изсипвам в тавичката за печене. Трябва да включите в фурната, 175 градуса е температурата, на която ще печем. Може да пуснете конвекция, може да пуснете горно и долно печене. Без значение. Но конвекцията по принцип винаги дава по-добър резултат при печенето на сладкиши, пък и на други печива. И докато чакам, искам да ви покажа шоколадовия сос. Първо трябва да стопля млякото. Що млякото се стопли, взимам какаото и го добавям. Целта не е млякото да заври,
а да стигне температура от 50 градуса, не повече, за да може да се стопи шоколада. Сега ще изсипя и захарта. В оригиналната рецепта използват тъмен шоколад, който е по-горчив. На мен това не ми харесва, аз винаги обичам млечния шоколад. Това е елемента, който аз променям. Така че сега, когато вече стоплих прясното мляко, слагам шоколада. И след като се стопи, трябва да сложа накрая масло. То придава гланц и прави соса много приятен. И на вкус, и на вид. За 25 минути кекса е изпечен. И сега трябва да го набуда на много места с клечка или с шишче. Може и с вилица. Правя това, за да може да поеме добре прясното мляко. Сладкишът трябва да е много сочен. Когато кексът е изстинал и сосът също, трябва да разбием сметана, за да я нанесем. Както винаги използвам млечна сметана. Чувал съм, че с заквасана също се получавало, обаче не съм опитвал. Правилото е студена сметана, суха купа, сух миксер. Разбивате на висока степен, докато стане пухкава. 30-35% е маслеността. По-ниската масленост не става на сняг. Перфектно разбита сметана. Трябва да е студена, толкова студена, колкото и соса. Ако сосът е топъл, ще стопи сметаната. Същото важи за платката. Повтарям ги тези правила. Те са мънички и дребни, обаче са важни. С тази пухкава сметана ще намажа кекса. Ей така хубаво, щедро. В клиповете на различните туркини видях, че често си спестяват доста усилия, като слагат сметана от пакетче и шоколад от пакетче. Аз съм ценител на истинските изделия. Студения сос сега го изсипвам внимателно. И чакаме. Няколко часа минимум. Най-добре една вечер, за да може хубаво да се смесят елементите. Сметаната, шоколада. Ще видим, ще плачем ли от удоволствие или ще се радваме. Със сигурност ще се насладим. В това съм убеден. И сега да нарежем плачещия сладкиш, да го поднесем и да го стираме. И така шоколада трябва да е течен, затова положихме немалко усилия да се случи. Дали е вкусно? Мисля, че е вкусно. Как няма да е вкусно? Хайде сега да си взема от този плачещ сладкиш. Ядеш и ревеш. Аз съм убеден, че така наречените американски брауни в основата си са един плачещ сладкиш, без заливката и сметаната. Поне това, което опитвам. Споделих ви тази рецепта, защото е интересна, различна е и много вкусна. За специални поводи може да се приготви във всеки един дом. Сладки мигове в кухнята и добро настроение! Довиждане!